притеснение, очаквам още няколко от гостите ни. Така започва кръглата маса, която е обявена многозначително за медиите и изборите, организирана от Института за развитие на публичната среда. Защо ще говорим по тази тема? Защото независимо какво се случи в близките дни или месеци, избори ще има. Няма значение дали са след това месец или след почти година. Но изборите винаги са пред нас. Предполагам, че повечето хора сме съгласни, че не всичко е наред в отношенията между медиите и изборния процес. Вчера, примерно, бяха огласени тези данни също на Института за развитие на публичната среда, според които 52% от разходите на политическите партии по време на предизборна кампания, разходите така както са записани в отчетите им пред Сметната палата, са отишли за медийни услуги, което изненада голяма част от хората, поне тук преди малко обсъждахме. Може би е малко, може би е много, може би са твърде скъпи тези услуги или пък някакви други разходи по време на избори просто не се отчитат. Но така или иначе, не всичко е наред. Това е може би оценката. Имаме поне три сериозни въпроси, които трябва да дискутираме. Голяма част от платеното съдържание по време на избори не се маркира в българските медии. Каква точно е тази част, можем да спорим, но безспорно има такава значителна част. Няма равнопоставен достъп, нещо, което е дори констатирано и в докладите на наблюдателски организации. Няма равнопоставен достъп на политическите играчи до медиите по време на предизборна кампания. И всичко е платено, в много редки и добри случаи е почти всичко. Което също прави средата в България не толкова приятелска към играчите, особено към нови политически играчи, и я прави доста различна от тази в много други европейски държави. След малко Антоанета Цонова ще представя едно изследване, което сравнява регулацията в 10 европейски държави, членки и на Европейския съюз, и извън Европейския съюз, и от тези, които сме свикнали да приемаме като много напред и много развити, и от такива от нашата черга. Тук се поканихме и вече са тук представители на политически партии, представители на Централната избирателна комисия, на неправителствени организации, свързани с медиите, неправителствени организации, които се занимават с избори, такива, които участваха в гражданския борд за честни избори. Тук имаме представители на журналистически организации. Форматът е свободен. В началото Антоанета Цонева, която е директор на Института за развитие на публичната среда, ще представи този доклад, за който ви споменах. След което наистина всеки ще може да изкаже своята гледна точка. Няма нужда от някакво специално записване. Не сме толкова много хора, просто даваме знак, диалогът върви. И така, нека започнем с Антоанета. Здравейте! Благодаря на всички, които са тук. Бих добавила, че сме поканили и заинтересованите институции. Тук са представителите на ЦИК, има представител на... Аз мисля, председателя на парламента е тук, който пряко се натоварил с промените в изборния кодекс, госпожа Манолова. Представители имаме и на СЕМ, така че очакваме една ползотворна дискусия. Аз нямам много обширно да представям резултатите от това изследване, защото то като обем е 90 страници. Доста е детайлно, качено е вече на страницата на Институт за развитие на публичната среда и всеки, който е заинтересован, би могъл да се запознае. Просто ще кажа една-две думи за методологията на изследването, за това какво включва. И през няколко слайда ще се опитам да фокусирам дискусията върху само част от проблемите, които това изследване акцентира. Решихме да се запознаем в детайли с практиката на 10 европейски държави. За това как като структурата на представянето на всяка една държава, не каквото да кажа, кои са държавите. Значи, държавите са Франция, Великобритания, Германия, Италия, Унгария, Гърция, Румъния, Сърбия, Албания и Македония.
Виждате, че това са европейски държави, на които са различни по своята степен и на демократично развитие, и на политическа култура. Избрахме ги точно поради това, за да можем да видим в какъв контекст да разглеждаме българските практики, да можем да преценим в определени части българската практика прилича или се различава от страни, които са двигателите на Европейския съюз, или пък продължава да стои по-близко до практики на страни, които не са членове на Европейския съюз, или пък е сходна по развитие по отношение на както на сектора, така и на неговото поведение с страни от Централна и Източна Европа. Затова не случайно това са държавите. Всяка една от тях е представена първо през своята избирателна система, представени са различните регулаторни органи, които имат отношение както към изборния процес и неговото администриране, така и към администриране и управление и санкциониране на поведение на медиите в рамките на изборите и не само. Прегледани са и основните нормативни актове, около които се организира тази сфера на регулация и на контрол. Сме се спрели на конкретни примери и илюстрация на практики, които са от последните избори, които са състояли в тези 10 държави, т.е. най-прясното, което те са продуцирали като практика през последните произведени от тях избори. Използваме ресурс на Организацията за сигурност и сътрудничество, много внимателно са получени техните доклади от наблюдение на избори в тези страни, международни сравнителни изследвания, изследвания на международни организации като IREX, SIMO, Репортери без граница, всичко, което би могло да даде добра представа за профила на тези страни в отношението между медии, институции и кандидати в политически кампании. Аз разбирам, че тук има някакъв технически проблем, обаче вие не виждате. Добре, аз мога и без тази презентация. Вие няма да я виждате, аз ще чета така че това представлява нашето изследване. Представени са и общоприетите стандарти. Всеки един дял от изследването започва с движението на свободата на медиите на всяка една държава за последните 10 години. Така както Репортери без граници се видели, за да може да видим съответно в каква среда ние разговаряме за свободата на медиите, тяхната автономност, независимост, спазване на журналистически стандарт и конкретно по време на избори. Това, което нашето изследване установи, и това беше всъщност и основната хипотеза, която ние бяхме издигнали преди да започнем да изследваме, че ние няма да намерим единен стандарт, че ще става въпрос за много разнообразна практика, тъй като голяма част от регулациите установихме са свързани основно с традицията в съответните държави, политическата култура и нейната специфика и в голяма степен също с устройството на самата държава, дали е унитарна, дали е федерална и с избирателната система. Тоест, множество елементи влияят върху начина, по който се е конструирало това поле на отношения между медии, институции и политически кандидати по време на избори. Фокуса на тези слайди, които не можем да видим, беше основно върху темата политическа реклама, платена реклама и съдържание, политическа реч в обществените медии, регулации по отношение на платена и неплатена реклама и проблеми свързани с прилагането на този тип регулации и начина, по който отделните държави третират въпроса с
обявяването на данни от социологически изследвания, както в рамките на самия изборен процес, така и в деня на избори преди обявяването на изборния резултат. По отношение на това има или няма дефиниция за политическа реклама, в по-голямата част от случаите няма конкретна дефиниция. В три обаче от държавите, които са в нашето изследване, има такива определения. В Унгария, например, тя е установена дефиницията на нормативно ниво. В Румъния регулаторния орган е дал определение какво се разбира. В една Македония, например, за разлика от Унгария, където и Румъния, където не се прави разлика дали се дефинира платена или неплатена, в Македония има разграничение какво ще се разбира, и също така има в доклада цитирано разбирането в Италия какво е реклама, като не само в електронните медии, а и в печатните. Това, което искам да отбележа и което е много важно по отношение на регулациите, че естествено на много по-строга регулация и контрол подлежат електронните медии и по отношение на поведението им по време на избори, и особено обществените или държавните, на някои места все още има и такива медии. И това е така, защото електронните медии, без значение дали са обществени или частни, те имат достъп и разполагат до ограничен публичен ресурс, каквито са честотите, за които те се лицензират, и съответно те получават правото да го използват. Поради това и регулацията, не само по време на избори, а изобщо по отношение на медийния сектор, е много по-стриктна и по-дефинирана по отношение на електронните медии. По отношение на пресата не е така, както в общата практика между избори, така и по време на избори. Пресата развива своята дейност. За режите, това ще се оправим без своите. Вече ги има. Пресата развива своята дейност на базата на общоприетите журналистически стандарти. Тя има основно саморегулация и на много малко места, тук са цитирани, има нормативно уреждане, например закон за пресата или начина, по който държавата подпомага пресата. Нещо, което е много специфично, например за една Франция, в което отношението между държавата и печатните медии, изобщо медиите, са много плътни, и вие ще видите тук едни проценти на отношение на държавна подкрепа за медиите, които са изключително неспецифични, примерно за нашата култура, като отношение между институции и медии. Така, сега, ако това е... Да, значи, почнахме с това, че няма дефиниция, но на някои места е уредена. Платената политическа реклама е нормативно забранена. Вече вървим към разговора за разрешена и забранена политическа реклама в електронните медии, чертавам, в страните, които виждате на сайта, като Франция, Германия, Обединеното кралство и Румъния са държавите, които ние сме обследвали в това, в нашия доклад. Но виждате колко е широк обхвата на страни, в които всъщност политическа реклама в електронните медии просто не може да бъде закупена. Платената политическа реклама основно е разрешена в страни в Централна и Източна Европа. Тук са дадени примери. Значи България и Унгария са такива страни. Унгария е част от това изследване, но виждате Босна и Херцеговина, Полша, балтийските държави. И това е така заради историческото развитие, тъй като когато тези държави влизат в преход към демокрация, в едно състояние на медийния пазар, който има основно държавни медии, възможността те да се осигурят достъп до едно отразяване и появата и структурирането на нови политически субекти е налагало именно въвеждането на регламент, с който съдържанието да се купува, за да може да се гарантира възможността тези субекти да бъдат разпознати и да участват в публичният дебат. Между впрочем, в България време в политическа реклама започва да се купува за първи път 1994 година. Първата уредба
на отношенията между политически участници в избори и тогава единствено държавните медии БНР и БНТ е 90-та година, когато се подписва първото споразумение, спрямо което участниците в политическия процес за избор на Велико народно събрание трябвало да представят своите виждания. Между другото, точно поради този, така развитието на този процес във времето е най-травматичното преживяване на всички, които си спомнят едва ли не това време, в което много участници изплуваха телевизиите с еднообразни и не до там атрактивни политически съобщения. И между впрочем, от тогава до сега, за наше съжаление, ситуацията като динамика, като уредба, като подход, особено на обществените медии, не се е променила значително и това е големия разговор за това какво се очаква от изборното законодателство. Само още две думи. По отношение на ограниченията, когато има режим, в който е разрешено купуването на политическа реклама, какъвто е случай в България, между впрочем, сред изследваните страни и не само през тези 10, и всички други, с които се запознахме, България е в уникално положение, защото според нейният регламент цялото съдържание в медиите, обществени и частни, практически е платено. Без, разбира се, законодателя да се грижи за това какво правят частните медии, те биха могли да правят едно или друго. Обществените категорично работят при цени предварително определени, в жанрове предварително закрепени. Частните медии следват същия принцип в своята практика. Едва на тези избори, заради дебата, който предхождаше самите избори, избори пак след протести, самите обществени медии решиха да променят част от своята практика и да дадат свободно ефирно време за нови участници в процеса. Но по отношение на платената реклама, там където тя е установена, винаги има ограничения, свързани с нея. Нещо, което в България, сега ще ви кажа как изглежда, но в общия случай има ограничения върху продължителността и честотата. Колко и къде можеш да си купиш. В момента такова ограничение в България няма. Категорично дефинитивно е прието, че тя не се третира като търговската реклама и не влиза в ограниченията на излъчване на търговска реклама в определен обем. Тоест в момента можеш да излъчиш едва ли не всичко, което закупиш като ефирно време в частни медии. Етикетиране, идентификация на платеното съдържание. Винаги в тези практики, след като трябва да бъде маркирано съдържанието, в българския случай също по своята практика може да се каже, че е уникален. Тук платеното съдържание последователно не се маркира, както в пресата, така и в основно дата, в електронните медии то е обособено в едни информационни блокове, кашове при избори след и началото на съответните клипове, но дифузираното платено съдържание, примерно в интервюта, различни участия и така нататък, то по никакъв начин не може да бъде разрешено. За тези, които биха спорили с мен за немаркираното съдържание, тук нося вестници от последния ден преди деня на мълчание, петък, 10 май, да видите как изглежда българската преса на 10 май и кой от вас е в състояние да разграничи кое съдържание тук е платено и кое съдържание не е платено. Това би било интересно да погледнете действително как изглежда ситуацията едно към едно, въпреки че вестниците и тези издания обявиха, че са сключили договори с участниците. Другият регулатор при платената реклама е цената. Значи има практики, и тук те са посочени, в които цената не може да бъде примерно по-висока от определен процент спрямо търговската реклама. А каква е практиката в България? Очаквам тук специалистите, има представители на БРО, на СЕМ, да кажат какво са установили българската политическа реклама спрямо търговската и като обем, място на купуване и цена, как се разполага спрямо това. И другия ограничител, който в България го има, таван на разходите, всъщност разходите в една кампания общо, тук са ограничени от тавани,
и по този начин се възпрепятства възможността неограничен финансов ресурс, примерно да може да бъде вложен в едни или други дейности, включително и медийните. Иван току-що ви каза, че нашия анализ на докладите на партиите, подадени пред Сметната палата, показва, че на миналите избори, според официалните отчети, подчертавам от това, защото ние сме скептични по отношение на това, че това са до край обективните данни, 52% от разходите на участниците са били насочени към медиите. И по отношение на безплатното ефирно време, което е големия фокус на дискусията при приемането на и разглеждането на промени в изборните правила, може би това е най-високо, поне по моя преценка, към момента постигнатия консенсус, че трябва да бъде осигурено безплатно ефирно време в БНР и БНТ при определени регламенти. Такова има, виждате, в колко държави. Като Франция, Германия, Гърция, Италия, Македония и Сърбия, потъмнените държави, са тяхната практика и как се урежда този безплатен ефир е описан в доклада. В общия случай повечето обществени оператори са длъжни да осигурят такова време. В Германия, например, частните оператори са длъжни да предложат време на политическите партии, като там, ако политическите партии се възползват от това време, от тая програмна схема, трябва да заплатят 35% от стойността на изработването на един такъв материал. Т.е. само разходите се покриват. В Италия политическите партии имат право на безплатно отразяване, както в публични, така и в частни медии. Това е един много особен режим, установен именно за да се противопоставят участниците в изборите и институциите на експанзията на медийната империя на Берлускони. И всъщност в резултат на едно такова специфично за Италия развитие, състояние едва ли не на олигопол и свръхконцентрация на медийно съдържание, се преминава към установяването на такъв режим. На последните избори, колкото и за нас този режим да е екзотичен, това да имаш равен достъп, равен, а не пропорционален, до обществени медии, до частни медии, 60 участници на тези предсрочни парламентарни избори бяха в този режим и успяха да представят своите програми и платформи, като, и с това завършвам, като най-екзотичният участник Пепе Грило изобщо отказа контакт с медиите, никакъв контакт, нито при все, че той е безплатен, медиите трябваше да се осигуряват специален достъп до неговите събития, за да го отразяват. Това е от мен. Значи, фокуса на днешното усилие, поне аз предлагам, ако ви имате други идеи, можем да ги обсъдим, да бъде какво се случва с платената политическа реклама, има ли няма тя ограничения, достъпа до ефира на обществени и частни медии, може ли да бъде той в някакъв режим безплатен и маркирането на платеното съдържание. Благодаря. Иван вече ме гледа критично, спази по-добре. С 2 минути си отгоре. Благодаря много на Антоанета Цонева. Понеже спомена преди малко Пепе Грило в Италия, всъщност неговият случай е отказ, но изобщо да използва така наречени традиционни медии, само ни припомни колко сме закъснели в системата, която обсъждаме тук, защото тя просто след няколко години може да не е толкова важна. Но към момента все още е достатъчно важна. Още един цитат от Дмитрия Антуанета. Тя каза, че сме в уникално положение заради това, че всичко е платено. Аз ще добавя още едно уникално положение. Сред споменатите държави няма друга, която в рамките на последните 10 години да се е преместила от 34-то място на 87-то в индекса за свобода на медиите на Репортери без граници. И така, въпросите са много, те бяха поставени. Предлагам да започнем с заместник-председателя на Народното събрание, госпожа Майя Манолова, която е тук и която пряко ръководи процеса на всякакви промени, свързани с изборите. Затова ще бъде много, много интересно за всички нас и полезно да научим какво предвиждате, т.е. можем ли сега, независимо дали изборите бъдат много скоро или не толкова скоро, когато и да са те, дали можем да очакваме променена среда по отношение на медии и изборите. Заповядайте.
Здравейте на всички. Благодаря за поканата. Благодаря на организаторите. Изключително интересно беше представянето на опита на няколко европейски страни за това как са решили въпроса с медийното отразяване на предизборните кампании. Искам съвсем честно да кажа, че нямам никакви колебания, нали, да дойда и да участвам в днешната дискусия или да следя онлайн, защото за мен всички усилия, независимо от кого са направени, за изработване на едни по-ясни и честни изборни правила, в крайна сметка са в интерес на всички български граждани и наистина искаме да постигнем сериозни промени в изборното законодателство, каквото е очакването на българските граждани. Трябва да обединим нашите усилия, защото целта си заслужава. Темата за медиите е изключително важна и много чувствителна, както за хората, така и за участниците в изборите. В парламента проведохме няколко обсъждания, публични, широки обсъждания, в които се включиха представители на граждански организации и движения, които като цяло заявиха своите виждания за промените в изборното законодателство. Една огромна част от тях са посветени именно на медийното отразяване на кампанията. И очакването тук е наистина да има обективно и безпристрастно отразяване от свободни медии. Отразяване, което да бъде съобразено с най-високите стандарти, с най-високите журналистически стандарти от една страна. От друга страна, реално да осигури равнопоставеност на участниците в политическия процес, в случая в изборите. Всъщност, ако мога да кажа, че има една кауза, една теза, която обединява вижданията на всички граждански организации, то тя е за осигуряването на равнопоставеност на субектите, които участват в изборите, като това се отнася за всички фази на изборния процес и включително и до медийното отразяване на кампаниите на всички участници в изборите. Това е важно и за самите субекти, които са се включили в надпреварата, независимо дали са партии, коалиции от партии или независими кандидати, но това също така е важно и за гражданите, защото по този начин те могат да направят информиран избор, т.е. да се запознаят и с лицата, и с платформите, и с предложенията на всички, които участват в дадени избори. В парламента също проведохме една дискусия в подобен формат. Включиха се представители на обществените и на частните медии, която беше изключително полезна, на която ние представихме какво е виждането на гражданското общество, което изложи своите намерения в широкия парламентарен формат. От една страна, от друга страна чухме медиите и тук ще си позволя да кажа около какво се обединихме, кое и според гражданските организации и срещу и според парламентарната комисия, която изработва новия изборен кодекс и според по-голямата част от представителите и на обществените и на останалите медии, задължително да се случи в следващата предизборна кампания, респективно да се отрази в изборния кодекс. На първо място е безалтернативно желанието на всички да участниците в изборите да имат безплатен достъп до обществените медии, което означава представянето на предизборната кампания в БНТ, в БНР, в БТА да бъде безплатно. Сега, естествено, от обществените медии направиха своите уговорки, като тук акцент е как от една страна да се осигури равнопоставеност, да участват всички, от друга страна да се осигури справедлива равнопоставеност, защото на последните избори, при положение, че участваха около 50 субекта в изборите, стои въпросът по какъв начин да бъдат подредени техните представяния и като участие в дебати и в другите форми, които използват обществените медии. Така или иначе, това е постижимо и тук въпросът, който предстои да бъде обсъждан в парламента, е дали критериите да бъдат ясно записани в новия
изборен кодекс или да бъдат оставени на свободата на журналистическата преценка, така че да има от една страна равнопоставеност при отразяването на всички субекти в изборите, от друга страна тази равнопоставеност наистина да бъде справедлива. Няма как да не се, според мен, да не обсъждаме и въпроса с отразяването в частните медии. Тук се вижда от изследването, че 52% от разходите, политическите субекти, които участват в избори, ги използват за медии. Оставаме си, естествено, всички оговорката, че това едва ли е една категорично точна картина, предвид, че част от участниците в изборите не представят всички свои разходи, но така или иначе е показателно, че една голяма част от парите се харчат за медии, което предвид, че има партии, които разполагат с по-сериозен финансов ресурс и други субекти, които не разполагат с такъв, създава една неравнопоставеност изначална в предизборната кампания, така че за нас остава предизвикателството в новия изборен кодекс да напишем, че възможности за безплатно представяне на политическите субекти трябва да има и в частните медии. Вече по какъв начин ще се случи това е въпрос и на договорка, в която ще участват всички страни. Друго, което е безспорно, е, че е необходимо да бъде дефинирано ясно понятието политическа реклама. Въпросът с дефинициите може би на някой изглежда прекалено теоретичен, абстрактен и не толкова съществен. Ще дам само един пример, как в последната предизборна кампания една дефиниция на практика обърна кампанията и това е дефиницията за предизборна агитация. Защото това какво може да се случва в деня за размисъл и в самия изборен ден, всеки един от субектите, всяка една медия се съобразява съобразно дефиницията. И когато дефиницията казва за предизборна агитация, че агитация е само призива да се гласува за определена партия или за определен кандидат, това означава, че всичко останало и за субектите, и за медиите е разрешено. Тоест, върху самото понятие политическа реклама, колкото и безспорно да изглежда за медийните експерти, трябва да се помисли то да бъде ясно написано и да си има предвид, че след това по него ще се равняват всички участници в предизборния процес. По отношение на един въпрос, който беше засегнат, аз категорично подкрепям идеята всяко съдържание, всеки материал, който е платен, да има ясно обозначение за това, че е извършено плащане за показването на едно или друго интервю, репортаж, журналистически коментар. Така е по-честно и по отношение на гражданите, защото те могат да направят съответните изводи за това, кое е публицистика, кое е редакторско мнение, кое в крайна сметка е платен материал от съответната политическа партия. Естествено, въпросът за това в какви форми ще се представя предизборната кампания в медиите също е актуален. Прави сте, че нищо не се е променило от 90-та година и част от формите на отразяване на кампанията изглеждат доста архаично. Например, въпросът с хрониките, които плащат всички политически партии, стои за разглеждане, доста неадекватно и ретро изглеждат хрониките за отразяване на предизборната кампания, така че трябва да се мисли дали да бъдат ограничени или изобщо да бъдат премахнати. Предизвикателство е да се разпишат наистина правилата за осигуряване на равнопоставеност на всички участници в предизборната кампания, като това може да се случи по различни начини, като правилата се напишат ясно в изборния кодекс, като се направят съответни промени и в медийните закони, и в закона за радиото и телевизията. Тук, според мен, такова е очакването и на организациите, които наблюдаваха изборите в техните становища. Определено трябва да бъдат възложени правомощия и ангажименти на СЕМ, като орган, който регулира медийната среда. Така че, в крайна сметка, наистина, от една страна да се осигури равнопоставеност, от друга страна гражданите да са наясно за това докъде свършва ангажимента за представяне на различните участници в предизборната кампания, докъде е платеното съдържание и откъде започват други репортажи, които имат
характер на публицистика или просто отразяват мнението на съответния журналист или на, на съответната медия. Това е в общи линии са темите, по които сме се обединили в комисията, която изработва изборния кодекс. Разбира се, и тук отново ще възникне въпроса дали трябва изцяло да се преработи частта, която се отнася до медийното отразяване на предизборната кампания, или могат да се направят козметични промени. Възможни са и двата подхода, но мисля, че и от това, което чухме, предвид и сравнително правния анализ, който е направен за редица европейски държави, и предвид, че всички ние сме на мнение, че изглежда доста архаично представянето на предизборната кампания и доста нечестно и спрямо субектите, които участват в нея, и спрямо българските граждани, трябва да се направи една сериозна промяна. Промяна, която поне да се отнася до изборния кодекс, защото амбициозната задача да пренапишем в тези им части закона за радиото и телевизията наистина е непосилна на този етап и в краткия времеви хоризонт, който сме си поставили. Надявам се на вашата помощ при изработването на изборните правила, експертна, на хора, които имат опит в наблюдение на избори, на вашата експертиза. Ще използваме, ако не възразявате, данните от сравнително правното изследване. Те са на вашия сайт. Също така искам да кажа, че всичко, което до момента е изработила и Комисията за взаимодействие с гражданското общество в парламента, и Комисията за изработване на изборния кодекс, също е качено на нашия сайт. Всички мнения на гражданите, обемни материали, част от които според мен са изключително важни, биха могли да бъдат полезни. Всъщност, те послужиха вече и за база за провеждане на няколко публични дискусии извън парламента на неправителствени организации. Ние също с удоволствие ви ги предоставяме. И очакваме, че в един диалогов режим, в който може би няма да се срещаме физически, защото такова е вашето желание, мисля, че има и други форми на комуникация. Когато целта е за това да се изработи наистина един добър изборен кодекс, целта се заслужава всеки да направи, да преосмисли и да направи необходимото за постигане на крайния резултат. Благодаря. Благодаря много на госпожа Манолова. Само кратка реплика, всъщност срещаме се по-физически от този начин. Няма нужда да не говорим. Може би професионално изкривяване да ще повторя съвсем накратко това, което получихме като ангажимент току-що от госпожа Манолова. Безалтернативно е да има безплатен достъп до БНТ, БНР и БТА. Плюс ще бъдат обсъждани възможности за такъв безплатен достъп и до частните медии. Очакваме дефиниция за политическа реклама. И така, както аз го разбрах, вероятно законодателят ще прехвърли към СЕМ отговорността да търси начин за осигуряване на равнопоставеност. Ще ангажира и СЕМ. И СЕМ. Добре, благодаря много на госпожа Манолова. Сега предлагам следващите поред, които да чуем, да бъдат пряко въвлечените в този процес, след малко и Евро, разбира се. Професор Емилия Друмова, която ръководи гражданския борд за честни избори. След това имаме представител на съвет за електронни медии, госпожа Антонета Лозенска-Тодорова, и след което госпожа Медалова, председател на Централната избирателна комисия, и оттам нататък форматът е напълно свободен за всеки. Професор Друмова, за това е. Здравейте! Приветствам Института за развитие на публичната среда, че организира този форум. Приветствам и че темата е за медийното отразяване, защото тази тема е едно от онези основни положения, около които трябва да има обединяване, след като вече сме в среда, в която работим по създаване на нови изборни правила. Тоест, трябва да има една формирана, избистрена яснота, какви основни положения трябва да се заложат в уредбата за медийното отразяване.
след като се постигне яснота, изкристализиране на основните положения, тогава как точно ще се разпишат нормите, дали това ще бъде поправка на действащата уредба или цялостно нова уредба, е въпрос на законодателна техника. Вече беше подчертано от Антуанета, че уредбата, която е в изборния кодекс, повече или по-малко наподобява или се вписва в рамката, която е заложена още в ранните 90 години. Тук, като оглеждам присъстващите, май сме много малко, почти двама, както виждам, които така участвахме и имаме ясен спомен тогава. Назрял е моментът за преосмисляне на тази уредба. Медийното отразяване беше тема на едно цяло подробно аналитично заседание на изборния борд. Аз като член на изборния борд и председателстваш, тук искам да изразя удовлетворението си от работата с Антуанета Цонева, с другите колеги, които са до мене. На това заседание участваха ръководителите на двете обществени електронни медии, председателя на съвета за електронните медии. Интересна информация получихме, изразено беше неудовлетворение от сегашната уредба, но като че ли повече не се получи. Присъствах и на обсъждането в Народното събрание, вече стана дума, беше изключително интересно. Този материал, който сега ни е предоставен от института, несъмнено представлява основа за не само за проучване, но вече за конструктивна работа. И тук идвам до така основната, до поантата на моето изказване. Събран е доста материал. Направени са задълбочени, пространни проучвания. Аз искам да поздравя за този голям материал неговите автори, защото от личен опит съм установила, че достигане до действаща правна уредба в медийното пространство никак не е лесно. Тоест, те са направили наистина едно задълбочено, пространно, актуално изследване, което е много ценно. С други думи, вече считам, че е назрял момента да се пристъпи към писане на разпоредби на изборните правила, в случая в сферата на медийното отразяване. Мисля, че просто нямаме повече пространство, нямаме оправдание да продължим да събираме още материали и идеи. Натрупването е впечатляващо. То е разчитан в една разумна степен достатъчно, следователно. Не съм наясно точно как ще се процедира, но считам, че един прост и ясен начин е излъчване на представители на различните организации, които са ангажирани с изборната материя, да се участва пряко в написване на правните разпоредби. Те ще бъдат един проект, разбира се, но от някъде трябва да се започне. И още няколко думи в по-широк план, извън медийното отразяване. Същото считам, че се отнася и за другите главни въпроси в изборната материя. На първо място изборната система, ще останем ли с пропорционалната система, ако останем несъмнено преференциално гласуване, или ще се пристъпи към една система, на която аз лично съм голям поддръжник. Това е персонализираната пропорционална система, която се прилага в Германия,
и която съчетава по рационален начин предимствата на пропорцията и на личностния избор. Така че този въпрос считам, че не е закрит, стои открит. И още един голям въпрос – избирателните списъци, по който трябва да се получи обединяване. Но всичко това, уважаеми дами и господа, и с това приключвам, ще има реализация, ще очакваме резултати, ако всички ние, като избиратели, гласуват. Участваме в гласоподаването, т.е. упражняваме нашето активно избирателно право. И тъй като този форум е много добър, много представителен, много професионален, искам да направя едно конкретно предложение, което е малко встрани от медийното отразяване, но се вписва в общата картина. Именно засяга упражняването на избирателното право. Няма да говоря за задължително гласуване, тъй като в 21 век едва ли това е подходящата рамка и пространство. Още повече знаем, че засяга и Конституцията. Но защо да не бъде включен Конституционният съд в това пространство? Да бъде включен с едно искане за произнасяне на задължително тълкуване относно естеството, правното естество на правото, на избирателното право. Че то е едно особено избирателно право, за разлика от други основни права, то е особено основно право, което ако не бъде упражнявано, демократичната държава не може да функционира. А това, което функционира, ако избирателното право не се упражнява, ще се срути. Тоест в смисъл, че неупражняването на това право, което е право, което трябва да се упражнява, би означавало отказ от демокрация. Считам, че едно такова произнасяне тълкователно на Конституционния съд ще има своето възпитаващо въздействие. А повишаване на правната култура, на навиците ни да живеем в общество, в което постоянно сме в условия на избори, това е една абсолютна необходимост. Отклоних се за кратко, но считам, че тази идея заслужава внимание и приключвам с един апел към професионалите в медийното пространство да дадат своето експертно знание за актуална, модерна правна уредба в медийното отразяване. Благодаря. Благодаря ви много, професор Друмова. Засегнахте много важни въпроси, но като се върнем към този, който ни е събрал днес тук, медиите и изборите, резюмирам вашата позиция, назрява момента да напишем правилата. Сега нека добавим и гледната точка на председателя на Централната избирателна комисия, госпожа Касимира Медарова, защото на вас ви се наложи в деня преди изборите да решавате в движение въпроса има ли политическа агитация или няма, без да има някъде написана такава дефиниция в закона. Заповядайте. Благодаря ви за поканата. Действително, Централната избирателна комисия е органа съгласно действащата правна уредба и съгласно закрепеното в Изборния кодекс, която нататък трябва да регулира предизборната агитация и... Може да ви помоля да приближите микрофона за вас? Да, разбира се. Чува ли се сега? Да, това, което казвате, че на практика съобразно действащата правна уредба, Централната избирателна комисия се оказа органа, който трябва да извършва регулацията, както относно предизборната агитация, така и в частта на медийното отразяване на политическите изяви на всички участници в изборния процес. Практически Съвета за електронни медии, съгласно действащия закон за радио и телевизия, имаше
съвсем ограничена роля в регулацията и в тази насока ние сме комуникирали с техните представители в опит да си изясним компетентността и приложното поле на регулацията на съответните органи. На практика, нормативно такова разделение, ясно ограничение няма. Но това, което искам да кажа, че беше основният проблем в нашата работа, започвайки още в началото с регламентацията на това, кои следва да бъдат участниците в предизборната агитация, при отразяването и чрез медиите, определението на парламентарни и извънпарламентарно представени политически субекти, партии и коалиции, беше първият проблем, с който се сблъснахме, защото извънпарламентарно представените бяха тези, които ние бяхме регистрирали за участие. Част от тях, примерно в случая с коалициите, се прикоприваха като субекти с парламентарно представените и това определено създаде големи проблеми при вземането на решения, впоследствие определянето на парламентарно и извънпарламентарно представени участници рефлектира върху жребия, който се провежда върху времето, в което те могат да се представят по медиите. И в тази връзка ние приехме една регламентация, която събра мнозинството от гласовете на членовете на Централната избирателна комисия. Тя беше въпрос на тълкуване на нормативната база, при всички случаи се нуждае според мен от прецизиране в това отношение. Коментира се тук равнопоставеност на участниците и справедливост при това положение. Значи, когато има равнопоставеност на участниците, при всички случаи ще има справедливост. Въпросът е какъв подход ще се приеме при достъпа на участниците в изборния процес, дали ще се стъпи само на тези, които са парламентарно представени, дали на всички, които тепърва са заявили участие и са се регистрирали. Това е въпрос на законодателен подход, но при всички случаи ясно трябва да се разграничат случаите, в които има съвпадане на определени политически субекти, както в случая, който беше с сега последните предсрочни парламентарни избори, както казвам, особено общество относно коалициите, имаше движение на участващите в тях субекти. По отношение на политическата реклама, да, действително няма легално определение в кодекса, но както вие дадахте за пример, легалното определение, което беше въведено с предизборната агитация, не знам дали създаде така облегчаване на регулацията или обратното. Да, така че аз моето лично мнение, казвам лично мнение, че винаги когато се закрепва легално определение, особено в кодекс, какъвто е нормативния, трябва много да се внимава, защото тълкуването по право е трудно да бъде разширително. То обикновено е ограничително и има своите последствия, които вие предумалко и споменахте в изминалите избори. И следващото, което казах, че според мен е добре да се направи, е да се ограничат компетенциите на съвета за електронни медии. Госпожа Манолова спомена, че са мислили в тази насока, за да може те пълноправно да участват в регулацията на изборния процес. Сега в тази уредба ми се струва, че има доста ограничения. И последно искам да кажа, че ние сключихме едно споразумение с всеки търговските медии, като господин Великов, представител на асоциацията АБРО, която активно участва. Нашето взаимодействие започна още при провеждането на националния референдум, където тук имаше други проблеми на ПИТЕ, но също се надявам да намерят своето законодателно разрешаване, защото там е едното отразяване на своята специфика, но в никакъв случай проблемите не са по-малко. И с това споразумение мога да кажа, че търговските медии така проявиха едно много отговорно и професионално отношение, много ни помогнаха, съвета за електронни медии също, инициативата беше негова, но при всички случаи законодателното уреждане на, как да кажа, сегментите, нали, които следва и търговските, и обществените медии, съвета за електронни медии, и Централната избирателна комисия, като регулаторни органи, следва да поемат, е добре да бъдат ясно законодателно уредени и специалния закон също. Това е благодаря. Благодаря много на председателя на Централната избирателна комисия.
Сега госпожа Антоанета Лозенска Тодорова, представител на съвета за електронни медии, ще допълни още данни и наблюдения. Само да спомена, че тя е отговорена с тя на това с отговорността да единствено да представлява днес СЕМ, тъй като всички членове на СЕМ и там е и целият управителен съвет на Българска национална телевизия, в момента изслушват кандидатите за генерален директор на БНТ. Заповядайте, госпожо Лозенска. Здравейте, благодаря ви за поканата. Наистина, в момента текат изслушването за генерален директор на БНТ, този си съвсем аз представлявам съвета за електронни медии. Взимам повод думите на госпожа Надарова. Действително, така както е записано в настоящото законодателство и изборния кодекс и закон за радиото и телевизията, компетентен орган, натоварен с контрола на предизборна вегетация и изключително само Централната избирателна комисия. Въпреки това, съвета за електронни медии се ангажира с осъществяване на наблюдение върху дейността на доставчици на медийни услуги, радио и телевизионни в доста широк обхват, включително и регионални такива, за да можем да изпълним препоръките на ОССЕ от 2011 година, свързани с докладен от провеждане на изборите за президент и местни избори. Ние извършихме това наблюдение, като използвахме за методика именно тези препоръки на ОССЕ за количествено замерване на предизборната агитация на агитационния материал. Като казвам агитационния материал, веднага се прехвърлям на темата за политическата реклама, защото де-факто агитационните материали могат да се съотнесат към политическата реклама. Още през 2011 година, преди президентските избори, съвета за електронни медии се обърна към Правната комисия в Народното събрание, тъй като съзря възможността всички агитационни материали да влязат в определението търговска реклама и се обърна с искане именно политическата реклама да се регулира като понятие, да се даде дефиниция в изборния кодекс или закон за радиото и телевизията, за да е ясно точно как ще се третира агитационните материали, сиръч политическата реклама. Така или иначе тази дефиниция не се състоя. Такова изменение на закона не се случи. Настоящите избори протекаха при един изменен избирателен кодекс през февруари месец, който отново не предвиди изменение в връзка с политическата реклама. И както казах, извършихме наблюдението именно във връзка с препоръките на ОССЕ. Една от тях беше да се осигури безплатна форма, безплатни форми във връзка с предизборната обстановка. Действително, медиите опитаха да отговорят на този призив, тук е повтарям скоба, съвета за електронни медии инициира споразумение между ЦИК и доставчиците на медийни услуги за осигуряване на такива безплатни форми. Медиите, публичните реагираха, така частните медии, разбира се, с такива безплатни форми. Но така или иначе тази безплатност не беше видима и ясна за гражданите, за потребители на медийни услуги. В този смисъл приветстваме и сме абсолютно съгласни изменения на изборния кодекс, съответно на закон за радиото и телевизията за дефиниране на понятието за понятието политическа реклама и съответно определяне на изискване за наличие на безплатни форми. Редно е формите да бъдат ясно етикетирани, както посочи госпожа Цонева. Виждам, че много от констатациите, които и вие сте направили и ние сме направили в нашия доклад, т.е. зрителите все пак не бяха съвсем наясно кои форми бяха безплатни, кои платени. Действително, рекламните клипове бяха отграничени в кашове за предизборна кампания. За някои безплатни форми се очакваше на анонса на водещите, за други форми обаче не беше ясно какви са включени в програмата. Опитахме се да потърсим дали тези форми, за които не беше ясно дали са платени или безплатни, какви са чрез договорите, които доставчиците на медийни услуги имаха задължение да оповестяват на своите сайтове изменения на избирателния кодекс на ЗРТ, както казах от февруари месец 2013 година. Това, което аз мога да кажа, защото съм юрист, считам, че не много добре работи тази разпоредба, защото доставчиците започнаха да качват договорите си някъде във втората седмица на предизборната кампания. Наистина, някои бяха четивни, но други не бяха четивни, бяха в нечетивни формати. В този смисъл договорите бяха качени, но не можехме да ги прочетем. Имаше случаи, разбира се, в които не бяха наличи такива договори.
Излагам всичко това, за да посоча, че наистина приветстваме едно изменение на законодателството във връзка с медийната кампания. Действително трябва да се даде ясна дефиниция, що е политическа реклама. Гражданите трябва да са много наясно кое е безплатно, кое е платено, до къде свършват парите, къде започват вътрешното убеждение на журналиста и на медията и да направят правилно своя журналист, когато отиват да гласуват. Считам, че разпоредбата за оповестяване на договорите трябва да се накара да работи. Тази връзка ви благодаря за поканата и съм на разположение да представим и нашия доклад. Също така сме правили проучвания на европейски страни, които виждам, че също сте направили и ви приветствам за този огромен труд и съм на разположение. Благодаря. Само две думи повече ще ви помоля да изясните какво означава нечетивни формати, казвате, че някои медии са представили така договори. Сканирани са нечетивни. В такъв формат е, че като се отвори договора на екрана, се размазва. За някой казвам, това са практики, които констатират да наличен договор, но не може да се прочете съдържанието. Да. Благодаря ви много. От тук нататък дискусията е свободна. До тук имам, сега ще ви кажа, има нас писали. Става само с вдигане на ръка. Господин Мехмин Аликов от Асоциация на българските радио и телевизионни оператори. След това Михаил Михайлов, виж депутат, който е вътре в темата с изборно законодателство. Христо Генев от партия Зелените. И докато господин Меликов говори, ще записвам следващата почтина, така за това идва. Аз се опитах да се включа максимално рано, защото тази тема в медиите вече не е нова. Има много натрупвания, наслагвания и ми се щеше достатъчно рано съм взел на тази медиите и ми се щеше да обърна поглед към някои от нюансите на тия теми, които разглеждаме, за да може последващите натрупвания да не са съвсем безкритични, да не влизаме в някакви мантри, въпреки че хората около тази маса съм сигурен, че с всички си много добре разбират какво говорят и в крайна сметка едва ли се подават на някаква обикновена инерция. Нахвърлих си доста неща и доста нечетливо, така че по отношение на очакванията към обществените медии, това е абсолютно разбираемо. От една страна, защото те са обществено субсидирани, в нашия случай държавно субсидирани, трябва да правим разлика. От друга страна, защото предизборната кампания все пак има характер на едно обществено време. Повече глобално обществените медии да бъдат ангажирани. И тук идва, според мен, една инерция все пак. Тя е свързана с натиска върху търговските електронни медии да спазват определено поведение. Този натиск е свързан от една страна с факта, че обществените медии са електронни. Ако имаше печатни обществени медии, съм сигурен, че малко по-различни наши щяхме да разглеждаме идеята изобщо за безплатното отразяване и за това, което обществото едва не само плаща. Тоест, зовът към повишаване на ролята на СЕМ в тази регулация, според мен, има характера точно на тази регулация, защото нека да признаем, че СЕМ е остров на регулация в цялото медийно пространство. Един все по-малък остров, колкото по-голямо става това поле медийно, което не попада по обхвата на СЕМ, толкова по-малък е СЕМ относително като възможност изобщо за въздействие и това трябва да се има предвид. В този смисъл призивите да се регулират търговските електронни медии има характер и на инерция на някакъв регулаторен рефлекс, ако щете, защото сме свикнали да бъдат регулирани. Според мен обществените медии трябва да се противопоставят търговските медии изобщо. Или не обществените медии, каквото и да означава, за да включим и интернет там по някакъв начин. Изцяло в философията на принципа за технологична неутралност той не е случайен. Дори онова, за което стана въпрос, че електронните медии ползват публичен ресурс, радиочестотен спектър, аз мисля, че остават няколко дни до една съществена промяна в това отношение също. В този смисъл, действително,
с всяка година има устарели понятия по повод участието на отразяването в медиите. По повод безплатното отразяване, вече стана въпрос за споразумението, което по инициатива на Съвета за електронни медии, лично на доцент Козанов, подписаха вече на два пъти Съвета за електронни медии, Централната избирателна комисия и АБРО от името на търговските електронни медии в България. В частност това споразумение закрепи, че търговските медии ще използват платени и неплатени форми. Платено ли е всичко? Зададе този въпрос. Не е платено всичко. Има много безплатни форми, които се наричат новини, публицистика. Трудно им се слагат шапки пред изборна кампания, защото няма как да се слагат такива шапки до по време на избори. И в период, в който политическата активност на отделните субекти, съответно отразяването са повишено във вниманието на зрителя, тези форми съществуват и се появяват. Последните избори, аз мисля, на медиите, особено в основните на политематични предоски формати, на телевизионни дадоха е достатъчно примери, за това, що е безплатно отразяване. Говоря за поредица публицистични предавания по всички телевизии, няма да ги извеждам, за да не пропусна някакво от тях. Ще се сърдат колегите, сигурно. По отношение на дефиницията на политическа реклама, този капан от всяка. Смея да допусна, че всички около тая маса сме минали през университети. Там обичаме дефинициите. Те ни осмислят живота и създават една комфортна рамка. Има ли дефиниция, особено при колегите юристи, всичко е наред, но действително има много сериозни капани, които можем да избегнем. В споразумението, което вече цитирахме, ние не използваме думата политическа реклама, а политическа кампания. Тя е платена и не е платена. Форми на кампания, колкото щеш. Аз мисля, че няма едно легално понятие на думата реклама, може да намерим на няколко места с нюанси, които са от значение или биха могли да бъдат от значение. В същия дух ще кажа, че равнопоставеност е също един такъв капан. Сериозно. Кой и как да бъде равнопоставен точно? Мисля, че този въпрос стои и ще продължава да стои най-сериозно при обществените медии, които, не знам дали колегите са тук от БНД специално, имаха възможност да изразят точно такава позиция, как 70 кандидата постигат равнопоставеност в една кампания. Трябва ли да имаме 6 часови политически блокове, които ще видят исторически дана по рейтинг, аз съм сигурен, това се случи. Мисля, че форми на равнопоставеност вече са въведени. Това е изискванията за еднакво третиране на отделните субекти. Има цени, те се публикуват. И разбира се, се спазва. В този смисъл ще се прехвърля към договорите, които бяха съществен елемент за оповестяване на политиката на медиите и присъствието на политическите субекти там. Аз съм абсолютно съгласен с госпожа Розенска, че проблемите в това отношение има много. Проблема излиза най-вече от това, че публикуването на договора, страхът на договора, всякакви договори, дайте да ги видим като един публичен одит, е малко, така се оказва, не съвсем работещ. На първо място, защото дори да се семества някаква договорна форма, в договорите има страшно много пълнеж, който е юридически. Има всякакви оговорки, има още едно специфично ноу-хау на телевизията, които или изобщо на медиите, които аз смятам, че те пък не винаги са склонни да оповестяват. Затова това, което АБРО предложи по време на последната кампания, преди кампанията, беше изискването в изборния кодекс да се публикуват пълното съдържание на договорите да се замени с една малко различна форма. Оповестяване в табличен вид на всички основни реквизити, които имат смисъл при оповестяването на тези договори. Възложител, предмет, срок, ротации, цена, всичко това, което има значение и заради което всъщност публикуваме тези договори. Тогава ще се види действителното участие на политическите субекти в тази кампания. Нещо повече. Може да говорим за сравнимост. Можем да поставим всичко това в една таблица, защото колонки ще бъдат предварително определени. Можем да го качим на платформата на Сметна палата, например. Така че не просто да се постигне сравнимост, не в крайна сметка да направим една
калкулация в края на този период. Това са договори, това е всяка телевизия, може телевизия по телевизия, радиооператор по радиооператор, това е много съществено. Последно, ще се върна на изискването за безплатни форми. За мен отразяването на такова изискване в изборния кодекс е леко популистко или не толкова леко популистко, доволно лицемерно. Как ще звучи този текст? Търговските медии задължително имат безплатни форми. Това е нонсенс. Те имат безплатни форми, винаги ще имат безплатни форми. Ако ще слагаме още един текст, не работиш, мъртъв, такива има много. Можем да го сложим. Но това, което направихме ние, беше в споразумението между ЦИК, СЕМ и ЕБРО, към което се присъединиха и други медии, очакваме това да стане стандарт, е да сложим няколко основни момента. Търговските медии използват платени и неплатени форми, очевидно е. Извън случаите на платени форми се спазват принципите на свободно изразяване на мнение, обективна информация, многообразни гледни точки, спазване на етични стандарти, независимо от журналистика. Доставчиците на медии услуги ясно информират зрителя и обозначават случаите на платени форми на предизборна кампания. Недопустимо е смесването на елементи на търговска реклама с платена предизборна кампания. Ето така беше нашата дефиниция – платена предизборна кампания, за да е ясно, максимално широко. И всички форми на медийно отразяване, които не са част от платената предизборна кампания, са въпрос на свободен избор и на редакционна отговорност при спазване на действащото законодателство и добрата журналистическа практика. Ние продължаваме да се придържаме към това. Последното нещо, което ще кажа, е, че по-скоро във века на технологичната неутралност, даже може би ние имаме достатъчно добри визионери да се седим какво ще стане след 15, след 5 години, след 10 години, къде ще е телевизията, дали все още ще викаме телевизионно излъчване, при положение, че телевизията е в интернет, а интернет в телевизора. Не сме сигурни на къде върви изобщо този свят. В този смисъл смятам, че формите на саморегулация, които са елемент на дерегулация, стъпка посока дерегулация, което е доста по-справедливо, трябва да се насърчават и да се вярва повече. Аз мисля, че и практиката на търговските оператори го доказва това нещо, от избори на избори, са по-добре. Благодаря ви. Благодаря много, господин Меликов. Сега само ще помоля всички следващи, които са в списъка за изказване, да се ограничават в рамките на 5 минути, за да може наистина да чуем повече позиции до края на днешната кръгла маса. Но преди да продължим по този списък, предполагам, че има въпроси и реплики към изказването на господин Меликов. Нека всеки да дигне ръка, буквално с няколко изречения, не повече. Аз имам един въпрос към господин Меликов. Надявам се да ми отговорите, за това ще го повторя. Какво е наблюдението на АБРО по отношение на обемите на купена политическа реклама и на стойностите и спрямо търговската и на места и начина по който тя се купува и разполага? Вие смятате ли, че примерно тя трябва да има някакви ограничения, да речем за обем, примерно 15, както се действа при търговската реклама, защото тя в момента е извън тези ограничения? Това е конкретният ми въпрос за цените, по-високи, по-ниски или същите, и за обемите спрямо търговската и вашето виждане като асоциация по отношение на там. Трябва ли да има регулация някаква? По отношение на мониторинга, ние се въздържахме да сме от дългата върволица от организации, които извършват такъв мониторинг, още повече, че ние в центъра на работата. Нас ни интересува рамката, която действат оператори. В този смисъл мониторинг, доста организации направиха мониторинг, аз мисля, че може да се кредитира. Разбира се, по-сериозните организации, самата СЕМ прави мониторинг и няма да я засичаме. Организациите до вашето също са направили мониторинг. Всеки ъгъл, който разгледа, е ценен. Ние нямаме някакъв наш мониторинг в този смисъл, но въпросът е съвсем адекватен. Трябва ли да има ограничения във времето за политическа реклама? Да предположим, че успеем да дефинираме политическа реклама, политическа кампания, да дадем участие, трябва ли да има ограничения? Не случайно АБРО вози дълга битка, мога да кажа, ако щете с регулатора в най-добронамерен стил, разбира се. Трябва ли политическата реклама да се включва в търговското време? Ние, разбира се, бяхме категорично против поради няколко причини. Ще кажа две. Първо, защото по време на избори икономиката не спира. В този смисъл, търговското време не следва да се изяжда
само защото държавата е решила да провежда избор. Търговия да си върви, рекламите се върват, това са дългосрочни договори на телевизията. От друга страна, ограничаването, идеята да се ограничи времето на публичната, на платената кампания, се кара съществено с възможността за достъп до съответната медия. Ако се ограничи тази кампания в някакви минути, кой ще ги вземе, по какъв начин ще си ги разпределя? Ако имаме 30 кандидата, 40 при парламентарни избори, може да всяка, при президентски избори, а когато става въпрос за местна власт, он представя. При всички случаи за мен е неразумно да се ограничава политическото време. Никакъв случай, защото ще създадем още по-големи проблеми, отколкото ще решим. В този смисъл е повече от важно това, което вече е постигнато споразумение, прието и от Централната избирателна комисия, и от Съвета за електронни медии, че има пълно разграничаване на търговската реклама и политическото време за реклама, които като политическото време не влиза в търговската реклама, това трябва да залегне в изборния кодекс, за да е абсолютно ясно. И за да се очертае по този начин и рамката. Политическото време е такова, каквото е заявено. Какви ще бъдат цените, всяка медия ги определя. Важното е да бъдат еднакви условията, при които отделните политически субекти имат достъп до тази медия. Почнахме с статистиката, че 52% да кажем, че горе-долу са спазени някакви пропорции. Ами не е неразумно, защото това са масови медии. Който прави кампания, ще се опита да влезе в масовите медии, така че да влезе при повече хора. В същото време имаме не един пример. И не само в Италия, но и в България, за хора, които пренебрегнаха изцяло традиционните електронни медии. Проведох повечето успешна кампания в новите медии, така наречени. Това по-скоро трябва да е официална квота за всички, които смятат, че електронните медии трябва да бъдат традиционните електронни медии, трябва да подлежат на по-съществена регулация, по-различна регулация. Не. Трябва просто да се гарантират равни условия. Равни условия означава при един и същи условия всеки. Може ли в една медия да се гарантира 100% плурализъм? Ние много пъти съм дискутирал тази тема и във връзка с концентрация на собственост, във всяка връзка. Според мен, плурализъм не означава една медия да предложи 100% балансирано всички гледни точки. Плурализъм означава да има достатъчно медии, в които могат всякакви гледни точки да бъдат проследени. Всяка друга уравниловка, тя е против естественото състояние на медийната среда. И не говоря за България, говоря навсякъде. Ако вземем два американски всеки дневника, сигурно ще бъдат две различни вселени, като ги прочетете. Важното е, че двата съществуват и всеки може да се обърне, да получи информация и да получи критична информация. Добре, благодаря ви отново. Продължаваме нататък. Наистина ще ви помоля по по-кратки изказвания, за да има време да чуем повече мнение. Господин Михайлов. Ще си позволя да започна с кратък коментар за това цялото изказване, което слушах, защото за мен си е чисто конструктивното хронологично изказване, което се защитава определено идеите на медиите и според мен е абсолютно не е в унисон с ситуацията, която е в момента и въобще това, което е според мен е погледа на тази дискусия, именно дискусията е как да направим така, че медиите да не изглеждат като леки жени, защото в момента какво се случва? В момента партиите и моя призив към госпожа Манолова е да спази тези неща, за които сме си говорили по времето на 41-то народно събрание, а именно партиите те самите да започнат да се ограничават. Защо? Защото като даваме по 12 лева, оттам трябва да започнем. Финансирането на политическите партии, никой не говори за това нещо. Защо? Защото политическите партии се превръщат, говорим за олигарси, те самите се превръщат в партийни олигарси с по 12 лева. ГЕРБ 29 милиона имаше на влог вложен. Това ако не е развръщаване, защо хората не отидоха да гласуват на изборите? Защо отидоха 50%? Защото се отвратиха, защото това всичко, това заливане по телевизии, реклами, едни и същи хора, студия, сутрин, обед, вечер, това отвръщава хората. За това трябва да говорим. Не за технологии, не за неща, не за... Това е въобще от дневната тема, която трябва да се случи. Защото партиите, лично мое мнение, аз съм го казал много пъти,
гласа не трябва да е повече от 4 лева, до 50 000 лева не трябва въобще да се плаща. Въобще, задължително, това са образци от Европа, от света са, които са наложени. Как така ние ще плащаме по 12 лева? И оттам започва, партиите предлагат на медиите, медиите са концентрирани в няколко човека, да не говорим 2009 година, да се върнем, да го напомним юни месец, че всичките нурсове бяха дадени, така наречените мултиплекси, 6 мултиплекса бяха дадени на една офшорна компания. И за какво говорим? За какво говорим? Просто това е истина. Това трябва да се говори. Аз се бия, удрям си главата в една стена от времето на Клара Маринова, но всяка с нея много по-лесно се дискутираше, отколкото си с Кръв и Досова. И тогава успяхме на времето да приемеме доста неща, които, ако си спомнете, тогава бяха и безплатните хроники, имаше и по БНТ, и по канал 1, ако си ги спомняте. Въпреки това, бетонните комунистически глави се съгласиха на тези неща, но ГЕРБ не се съгласи в предишния парламент. И за много от нещата, за които говориме, имаше ги като предложение от мое лице внесени в предишния парламент. И за етикирането, т.е. на политическата реклама във вестниците и в електронните медии да бъде написано. Никой не го подкрепи това нещо. И затова най-важното не са думите, а последователността. И тук е голямото предизвикателство пред момента управляващите. Не когато са в опозиция да кажат да, субсидиите трябва да се намалят на половина и така нататък, реално се направи. Защото оттам започва пример. Даваме пример първо със себе си и след това казваме на какво. Така че за мен технологията на самото взимане за мен е лесна. Важното е да има консенсус по това какви не трябва да бъдат. Какъв не трябва да бъде изборния кодекс, какъв не трябва да бъдат медиите. Какво не трябва да очаквате, така идват избори и тук парите се хвърлят така, защото това са безумни за една бедна държава, като ги гледам тия пари, като гледам партиите по колко милиона са хвърлили, това наистина са гигантски пари. Гигантски пари. И това е нещо, което всеки един трябва така да му свети, когато внася текстовете и прозрачността, която вече тя толкова се повтаря на тая дума, тя няма никакви сензори, хората не чуват и затова не ни вярват. И на нас, политиците, и на медиите, и на никой не вярват. И затова е този порочен кръг. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Михайлов. Кратка реплика от госпожа Манолова, след това са Христо Генев и Иван Илушев. Ще се опитам да бъда кратка. Всъщност това не е съвсем реплика, защото с господин Михайлов наистина бяхме, макар и не заедно, успоредно вносители на всичко това, което се презентира днес. Включително безплатно отразяване в обществените медии, включително възможности за безплатно отразяване в частните медии, ясно обозначаване на платеното съдържание, понятие за политическа реклама, промени във формите, които отразяват кампанията, така че съм абсолютно съгласна с него, че предизвикателство и за БСП, и за мен персонално е това, което защитавахме в рамките на предишния парламент, което беше кауза и за мен, и за господин Михайлов, и за неправителствените организации, особено тези, които седят около тази маса, да стане факт в този изборен кодекс. Затова аз лично твърдя, че сегашната ситуация, в която парламента е обграден, да не кажа окупиран, когато има силен натиск от гражданското общество, е и един шанс това, за което сме настоявали, да се случи, защото ще си призная, господин Михайлов ще го потвърди. Едно е отделни хора от партиите да сме убедени, че са необходими промени, да имаме разбиране за това в каква посока да се промените, но много по-сложно е всеки един от нас да убеди собствената си партия, че това трябва да се случи. Затова за мен беше и шанс едно добро взаимодействие с гражданското общество, включително и под формата на определен натиск и върху парламента, и върху отделните партии, и върху комисията, която ще прави изборния кодекс. Надявам се, че това ще продължи и това всъщност е шанса промените да се случат. Липсвате, господин Михайлов, на дебата за промените в
изборния кодекс, но според мен всеки може да се включи. Наистина имаме шанса, както и да изглежда ситуацията в и около парламента, да бъде използвана поне за целите на изборното законодателство, да се променят веднъж наистина сериозно изборните правила, нещо, което не се случи от 20 години насам. И тук само искам да кажа, ако изобщо проявявате интерес, горе-долу какъв е графика и какви са очакваните промени, тъй като което малко ще е извън темата, но тук са хора, които са ангажирани с каузата за промени в законодателството, които да осигурят честни избори. Мисля, че всеки един от вас, ако седне и помисли без да е предварително опременен с заявена позиция, ще се съгласи, че ако ще се направят всички съществени промени, които са заявени, няма как това да се случи в рамките на действащия изборен кодекс. Представете си само какво означава промяна в избирателната система, промяна в начина на формиране на изборната администрация, т.е. ако тя ще стане професионална, промяна в начина на изготвяне на избирателните списъци, промяна в начина на гласуване, ако ще се върви към машинно гласуване, промяна в медийната кампания, осигуряване на равнопоставеност на всички субекти, включително по отношение на регистрация, участие и избиране. Всички тези промени, ако бъдат направени в този обем, означава да се пренапишат повече от 90% от текстовете. И тук има юристи. Представете си как се прави промяна във всеки един член. Не е ли по-лесно, което създава хаос, те да бъдат написани като изцяло нови? Мисля, че тук всеки, който добросъвестно помисли за това, трябва ли промяна или трябва да се пише нов кодекс, ако всичко това ще се случи, трябва да се отговори еднозначно. Не искам тук да говоря колко е абсурдно идеята да се промени само изборното законодателство в частта за парламентарните избори. Ама какво означава това? Ние ще направим професионална ЦИК само за парламентарните избори. Ще променим начина на гласуване само за парламентарните избори. Ще променим регистрацията на кандидатите само за парламентарните избори. Ще променим медийната кампания само за парламентарните избори. Това е просто несериозно като твърдение. И от тук отиваме в темата за сроковете, която е също една много любима тема. Само ще изговоря наистина с едно изречение, за да има време и за другите участници. Ами добре, благодаря. Всъщност, ако някой се интересува, след това нали, ще му кажа какво мисля да правим и като срокове. Просто използвам случая да покажа нагледно... Не кажете една дата сега, примерно. Ами няма как да ви кажа една дата, ако мислите мисълта. Просто обяснявам, но наистина не е най-важно. Не, най-важно е за финансирането, просто само като въпрос. Каква е според вас необходимостта от тези 12 лева? Защото там е заровено кучето. ГЕРБ или вие по 1 милион имате 12 милиона. Значи 12 милиона. Едно е да имате 4 милиона, друго е да имате 12 милиона. Собствените пари на гражданите, те купуват медиите и се възпроизвеждат. Това е пагубно за държавата и за обществото. Ако искаш да отговоря. Ами окей, да, значи субсидията ще бъде намалена и тук юристите също е ясно, че това няма как да се случи, след като е фиксирано в държавния бюджет преди 1 януари следващата година. Сега, дали сега ще го направим или когато се прави бюджета, важно е да се направи. Естествено, че ще има сериозно намаляване на субсидиите. Но тук сложете си ръка на сърцето и кажете, че не знаете, че източниците за финансиране на партиите са и далеч плюс и извън държавната субсидия. Особено на някои партии, особено в определени ситуации. И че тези наистина стряскащи числа за предизборни кампании са далеч от реално похарченото, особено от някои партии. Включително за купуване на гласове, за плащане на застъпници, на каквото се сетите. Просто при медиите, благодарение за регламента, който е създаден, все пак парите са по-отчетни и по-лесни за контрол, докато останалото е просто бездънна яма. Тук другата тема, която е важна, е как се контролира финансирането на партията, но в тази посока трябва да бъдем честни. Аз не съм особено оптимист. Само имате ли число да ви кажете? Казвате сериозно намаляване на субсидията от 12 на... Казах сериозно, не мога да кажа това. Добре, господин Христогенов. Ще се позволя да се върна на темата, за която сме тук, защото иначе
неща. Смея да твърдя, че от 2008 година насам партията, която представлявам, говорещата за същото, за което сме се събрали тук, безплатен достъп, равнопоставен в обществените медии и събрана на политическата реклама в частните такива. Регламентирали сме го много лесно, господин Меликов. Избягваме въобще понятието политическа реклама. Достъпни и позволени във всички медии са единствено дискусии и дебати. От тук нататък всичко останало, което излиза от тази категория, влиза понятието политическа реклама. Много е лесно. Прави се във всички нормални страни, защото вие сте представители в по-голямата част на търговски медии, но все пак политиката не е продукт, който трябва да се продава, особено в държава като нашата. Защото когато се продава, виждаме до какво се случва. Това ситуация в един парламент, който не е ясно кога ще продължи да работи нормално и дали ще произведе някакви нормални текстове, стелото му вземе към госпожа Манолова. Другото, което исках да кажа, е, че всичките регулации, които биха могли да бъдат направени при положение, че няма забрана на понятието политическа реклама, ще бъдат абсолютен фарс. Без значение какви договори, по какъв начин, кой къде ще показва. Без значение до каква степен ще бъде натварен СЕМ да следи целият този процес и какви правомощия ще му бъдат дадени. Всички много добре знаем за какво става дума за понятието медийна среда в България. Така че лично моето мнение е, че ако не отидем на италианския вариант, нищо няма да променим в последните години, които не очакваме. Когато имаме щастието да живеем в една нормална държава, с нормална медийна среда, нека тогава да си говорим за нормална равнопоставеност, в която всеки може да се плати достатъчно количество време. Тогава вече влизаме в темата на господин Михайлов и за промяна в закона за политическите партии, за промяна на финансиране и така нататък. Ние не сме нормална среда, затова нашето мнение е, че трябва да отидем в италианския вариант на регулация на медиите по време на него. Благодаря ви. Благодаря. Аз 5 секунди, господин Меликов, след което това не може да продължа от безкрайност. Съсъчите, само един кратък въпрос. Ако забраним политическата реклама от търговските медии, ще забраним ли външната реклама? Един съществен въпрос. И когато става въпрос за ограничения в капацитет, аз мисля, че външната реклама, от билборда и прочие, много по-сериозни ограничения, отколкото ще наложим на търговските медии. Благодаря, някой ще отговори. Можете да отговоря на това. Много е просто и това. Забраната на политическа реклама значи нещо много просто. Ако сложите на един билборд как някой раздава, да речем, едни предизборни дарения или колко ходи през сини жита с номер на бюлетина. Това какво означава според вас? Да, мога и по-нататък да отида. Каквото експертите му са преценили? Добре, тогава ще стане друг много глупо въпрос. Във вашата асоциация има ли собственици на билборда? Не. Ами тогава що се интересуват? Това е много съществен въпрос. Аз за това говоря технологична неутралност. Вие смятате, че това е абстрактно понятие. Знам какво говоря. То всъщност в моят случай специално, понеже не съм присъствал при правенето на тия закон, ако бях малко болен, щях да мина забавно развиващ се, но смятам, че това, което казвам, е много съществено. Да не изолираме едни медии, да слагаме други, защото тогава пък аз бих си помислил, че сте представител на някакво друго лоби. Едва ли не. Това е абсолютна шега, разбира се, но все пак. Дайте да видим, политическата реклама е възможност на партиите, независимо с какви пари, ние не анализираме това, да достигнат до своите избиратели. Като почнем да режем възможностите за това, до къде ще стигнем? И до каква държава точно? Това е ясна позиция и благодаря, господин Меликов. Добро място бих искала да поздравя колегата Цонева за анализа, който се разработи в института. За представените изходи и предложения и бих искала съвсем накратко да спомена предложенията, които посрещно от безграници отново представяме на Народното събрание. Всъщност предложенията за промени относно достъпа до медиите бяха формулирани през 2012 година. Вие знаете, че тогава е
имаше една много така, активна дискусия юни-юли месец миналата година за необходимостта на промени в изборното законодателство. Предложенията, които сформулирахме тогава, са актуални до днес и очевидно вече се формира консенсус за необходимостта от няколко ключови промени. На първо място, безплатен достъп до обществените медии. Няма нужда да аргументирам детайлно защо е нужен достъп до коментарни, дискусионни, аналитични предавания, в които политическите партии и кандидатите да имат възможността в един много по-широк, спокоен формат да изложат своите визии, идеи, предложения за управлението на страната. Това е особено важно и в контекста на тази сериозна криза на доверието, която се очертава и става много видима в последните няколко месеца. Криза на доверието между избиратели и политици, която прераства и в криза на представителността. Така че безплатният достъп е ключово условие, което трябва да бъде осигурен. Второто, което бих искала да подчертая, необходимо този безплатен достъп до обществените медии да включва и техните регионални канали. Защото една голяма част от зрителите, от слушателите наистина се информират точно от тези регионални обществени канали на радиото, на телевизията, от информационните центрове и така нататък. Третото нещо, което наистина е важно, е да има ясно въведено разграничение между и етикетиране на платените материали от материалите, които са резултат на редакционна политика. Наблюдението на последните избори показа, че всъщност е един много голям дял на скрита реклама, особено в местни регионални медии се осъществява. И една от възможностите да бъде изведен на преден план, да бъде по-публично и прозрачно и финансирането на кампанията, и средствата, които се отделят за медиите, е именно стриктното спазване на това условие. Да бъде ясно обявено кои материали, не само рекламата и така нататък, но и интервюта и други публикации са резултат от платено анонсиране и кои са резултат от традиционна политика. Възползвам се тук, че има случай, че има представители на законодателния орган, за да изразя апела на прозрачност с граници за последователно реализиране на промените, които са подкрепени. Миналата година спомням си, че наистина през лятото имаше дискусия, в която голяма част от политическите партии декларираха, политическите партии, представени в Народното събрание, декларираха готовността си за сериозни съществени промени в изборното законодателство. Когато обаче дискусията стигна до Народното събрание, най-съществените предложения, по които сякаш имаше постигнат консенсус, не бяха приети. По отношение на предложенията ми за безплатен достъп, Ян Планета Цонева много добре си спомня, доста активно предлагахме разширяване на този безплатен достъп, тогава се сблъскахме с стена на неразбиране от страна на големите политически партии в парламента. Или бяха изтъкнати редица технически аргументи срещу въвеждането на този базисен принцип за свободен, справедлив и равен достъп до медиите. И само в заключение бих искала да поставя необходимостта от много ясно прецизиране на мониторинга на предизборните кампании. Тук разбираме, че се визира една по-активна роля на СЕМ при мониторинга на предизборните кампании. Всъщност ние не трябва да забравяме, че има и два други органи, които разполагат с правомощия по контрол на предизборната кампания. ЦИК е единия, другия е Сметната палата. Ако въвеждаме трети орган, който се намесва с правомощия в мониторинг, наблюдение на предизборната кампания, то тогава е необходимо много ясно да бъдат разписани механизмите за взаимодействие между тези органи, за да не се окажем в ситуация, при която
няколко институции, има формално разписани правомощия, но на практика не следва резултат от тях. И мога да дам само един пример. Правилното проведено в Изборния кодекс за публикуване на договорите на тарифите и на договорите на интернет страниците на медиите. То има смисъл не само от гледна точка на прозрачност. Един от основните ефекти е това, че позволява на Сметната палата да извършва документален, казвам само документален контрол, не и реален мониторинг за съответствие между реално изразходвани и декларирани средства. Ако се включи, ако бъде разгледано предложение за включването на СЕМ в тази структура от мониторинг и контрол на финансирането на предизборните кампании, то тогава е важно да бъдат разписани ясни механизми за взаимодействие между Сметната палата и СЕМ, между ЦИК и СЕМ, които да дадат възможности за ефективен контрол и санкциониране тогава, когато се нарушават правилата. Благодаря ви много. Още 4 души чакат за изказване. След малко е господин Кичашки, после господин, който вдига ръка, Деница Сачева и Минчо Христов. Това са записани. Господин Кичашки. Благодаря. Здравейте, Петър Кичашки, Институт за модерна политика. Първо да поздравя колегите от Институт за развитие на публичната среда за този наистина прекрасен доклад, който ще имам удоволствие да погледам детайли от интернет страницата, както и за тази оформяща се плодотворна дискусия. Аз ще опитам да добавя само някакво штрихи към това, което вече говорим, ще черпя така вдъхновение от преждеговорищите, така да се каже, за да можем да продължим един диалогичен формат. Първо, към господин Маликов, смятам, простете, но смятам, че има известна доза циничност в това да твърдим, че има равнопоставеност на политическите субекти, които купуват медийно време, защото има равнопоставеност на тарифите. Тоест да кажа, че политическите субекти участват равнопоставено в публичния пазар на медийните услуги, защото има еднаква тарифа за всички, е не много логично на фона на това, че все пак трябва да сме наясно, че има политически субекти, които не могат да си позволят това така наречено равнопоставено участие, а други, както каза господин Михайлов, и ние от Института за модерна политика не сме заявявали, други с така добре подплатени пари от държавния бюджет могат да си го позволят спокойно и преспокойно. Така че не можем да говорим за равнопоставеност в този смисъл, който говори госпожа Манолова за наличена справедливост. Защото когато едни политически субекти имат така бездънни ресурси да участват на избори, могат да си позволят да купуват неограничено медийно време, а други, както се казва, броят жълти стотинки, за да все пак да се появят, защото все пак, за съжаление, знаят, че ако нещо не е влязло в телевизора, не се е случило. Така че дори да има политически субекти, които да имат така идеи, които да могат да допринесат нещо в обществото, те не могат да съберат достатъчно ресурса, за да бъдат равнопоставени на тези, които го имат този ресурс. Във връзка с субсидиите, които тук поемат като тема, макар да не са тема основна на нашия разговор, все пак има допирна точка. Разбира се, те са огромни и по-моему лично не вършат работа мнение, но черпа и така вдъхновение на това, което казва госпожа Манолова, че има, ще сме наясно всички публична тайна, че има ресурс за политическите партии отвъд субсидията. В този ред на мисли си мисля, защо направо да няма тази субсидия, в надежда да я намаляваме, защото така политическите партии имат кръгове от възможности за добиване на ресурс от други източници. И ако спрям тази субсидия, първо, това, което във връзка с медийното отразяване, което си мисля, е, че можем част от този ресурс да го насочим към това, между прочим, и практика в Великобритания, да го насочим за закупуване на скромни, така лимитирани медийни пакети в частни медии, които да се разпределят равнопоставено на всички участници в изборите. Което ще малко или много направи байпас на тази система, която ще се решава всъщност въпроса дали откъде на къде държавата ще определя дали ще има безплатни формати в медиите, за което говори господин Меликов, но от друга страна решава дилемата с това как малките политически субекти участват по принцип в вземането на участието на политическия терен. Затова може част от този ресурс да бъде използван, за да се закупуват наистина лимитирани, скромни медийни пакети, да се разпределят наравно между всички. И последно искам да така, обърна внимание за нещо, което госпожа Медарова спомена, за
формите, как точно да го направим равнопоставеността, дали да ползваме сега съществуващото разделение между парламентарни и извънпарламентарни. В тази връзка ми се иска да сме наясно, че според мен и така чисто юридически гледаме дори с известна доза формализъм, ще стигнем до извода, че всъщност в момента, когато има избори, няма конституиран парламент, следователно няма парламентарни партии. И това разделение между парламентарни и извънпарламентарни е изкуствено с цел големите политически сили, които са били в предходния вече неконституиран съществуващ парламент, да имат едно допълнително предимство, едно допълнително крачка напред, извън и субсидиите и всичко останало, което те получават, за да могат да се представят преди политическите субекти, които са останали извън парламент. Сега, това като юрист ми се струва валидно за нещо, което и тук ми се иска да чуем на професор Друмева, да видим има ли логика в това наистина да продължаваме едно разделение между парламентарни и извънпарламентарни, въпреки че от гледнища на чисто юридически формализъм, може би няма извънпарламентарни, защото няма парламент. Така че надявам се дискусията да продължим много поздравление към организаторите и се надявам да чуя разнопосочни мнения. Добре, благодаря ви много, господин Кичашки, тъй като репликирате към професор Друмова само едно изречение. Малко история. Извън парламентарни, колега, е една рецепция, която беше направена 90-те години. И то точно от Германия и виждам в материала, който ни е представен, че това продължава да е действаща правна конструкция. Идеята, която е била използвана и която се опитвам да разпозная и сега действащо право, че това е един измерител. Не е перфектен, не е идеален, но измерител за това, че тези партии в предходния мандат на парламента са имали участие и са допринасяли за осъществяване на функции в публичното пространство. Това е обяснението за този стандарт, за този измерител, който не е само действащ в България, а е резултат на една заемка, както немалка част от правните ни конструкции, действащи е случая. Разбира се, подлежи на преосмислене, а това, че има един период от до 2 месеца, в който по нашето право няма действащ парламент, мисля, че това не е решаващ аргумент, тъй като съображението е именно за принос, нека го възприемем в най-добрия смисъл, просто участие в упражняване на функции от публичен характер. Това е обяснението, разбира се, най-доброто ще бъде, ако се предлагат други измерители. Нека да бъдат предлагани други стандарти, но че измерител трябва да има, мисля, по този въпрос едва ли може да има много различни мнения. Благодаря на Иван Петров, Веселин Василев, представител на гражданската квота, председател на освобождение гражданско движение и директор на писание на Труд България. Поздравявам организаторите за тази среща и мисля, че наистина на време започваме да коментираме много теми, които касаят всички граждани на България. Преди няколко хиляди години един велик мислител е казал една мисъл, която аз съм изучил на граждански парламент, че гражданите трябва да се пазят от политиците така, както воените трябва да пазят крепостните стени на дадена крепост. И в нашата конституция, като в американската, има една основна теза, че всичко започва да се прави от народа, чрез народа, в името на народа. И това, което тръгваме да правим за поредните избори, пак ще бъде от същата презумпция продиктувана. На първо място искам да поставя въпроса за изборните списъци. На 10 май ние с Николай Колев Босия подадохме сигнал до Европейската комисия. Тъй като има малко време до края, искате да се фокусираме върху темата на днешната кръгла маса. Това е по темата. Това, че ние първо поставихме въпроса на 10 медии избори, да. Този въпрос никога не го отразя, че изборните списъци не отговарят на истината. На второ място ще искаме участие в ЦИК, в РИК, в СИК.
На следващото място ще искаме да получим предварително източници, които да бъдат подсказани от медиите, как да се информират гражданите за кандидатите и за техните програми. Кои са те? Нека медиите и НПО-тата да бъдат като мегафон на обществото за следващите избори. На следващо място, нека потребителя се информира за целият процес на изборите чрез медиите. И по-тясно, финансирането и така нататък. И не на последно място, ако имахме електронно правителство, всичко това ще да бъде качено като договор, обществени поръчки и каквото всичко. Така че имаме още какво да желаем и подкрепям всичко господин Михайлов за тази тема, защото с нашите пари се правят безобразно. Благодаря. Благодаря много, господин Василев. Жуница Сачева, която най-малко се две гледни точки и като активен човек в пиар-рекламната сфера, така и като кандидат депутат пише. Това нещо се печата от Американското посолство в Виена. Значи хората в България не ни вярват. Добре. Вижте на български. Вероятно не е някакво нещо, което се печата. Благодаря много, господин Сачева. Благодаря, добър ден на всички. Благодаря за поканата да участвам в тази дискусия и за възможността да се запозная с тези интересни доклади, които са направили от Института за развитие на публичната среда. Бих искала да обърна внимание на нещо, което не трябва да ни излиза извън фокуса. Това е какъв е смисъла на това да говорим за всички тези неща. Смисъла на това е хората да имат повече избор. Смисъла на това политиците да се представят в медиите не е, разбира се, медиите да имат печалба и от това да печелят пари. Така че на първо място трябва да сме много така, центрирани върху това защо правим всички тези дискусии и защо говорим по всички тези въпроси. Оставам с впечатление, че доста често се фокусирам основно върху цените и парите, а мисля, че последните 40 дни много ясно доказаха, че това не може да бъде правилната цел. Много ясно стана, че парите не могат да купят доверие и в крайна сметка не може само върху това да бъдат фокусирани всички обществени дискусии. Същевременно обаче, като човек, който категорично има дясно мислене и човек, който има собствена компания, аз не мога да не се спра и върху това, защото всъщност трябва да се плаща. Защото в крайна сметка има разходи, които трябва да бъдат покрити. В този смисъл на мен ми допадна от проучването, което разгледах от страна на института, германският модел, в който има възстановяване на разходите. И аз бих предложила да се дискутира точно този аспект на възстановяване на разходите. Аз съм против безплатни неща, защото не вярвам, че те съществуват. И не вярвам, че има нещо, което е безплатно. Но същевременно съм и против това политически комуникации, независимо дали те ще бъдат формулирани като реклама или някакъв друг тип комуникация. Аз съм против това те да бъдат утежнявани допълнително, първо с минимум 50, ако някога и с 100% като цена, само защото са политически. И още повече, като човек, който 17 години се занимава с пиар, съм против това пиара да бъде таксуван отново допълнително, с допълнителна тежест. И то забележете за какво, само защото всъщност медиите няма да кажат, че това е пиар. Тоест, да таксуваме лъжата двойно и тройно, за мен е абсолютно неприемливо и това го казвам като човек, който е представител и на тази гилдия. Когато говорим за това как да се оцяват нещата, мисля, че не би трябвало да се фокусираме отново върху формите. Защото съгласете се, че не можем в 21 век да определяме журналистическите форми, с които журналистите и медиите ще отразяват политическите кампании. Искам да ви обърна внимание, че сме 2013 година и само след 5 години избирателите ще бъдат родени 2000-та година. Това ще бъдат хора, които няма да са просто родени в миналия век, това ще са хора, които са родени в ново хилядолетие. И за тях съвсем естествено, когато даден вестник е публикувал любимата рецепта за баница на кандидат за народен представител, това няма да представлява никакъв интерес. На тях няма да им бъде, това няма да им повлияе, независимо дали ще напишем, че това е платена публикация или не е платена публикация. Просто защото съвсем различни
са съдържателните форми на комуникация, които хората търсят. Мисля, че това, което би могло да бъде регулирано, са по-скоро критериите за време, за безплатно време в електронните медии и по-скоро за конкретни форми на печатна реклама. Но вярвам в това, че при всички положения от печатните медии трябва да изчезнат тарифи, които предлагат пиар публикации. Още повече пък пиар публикации се сутежняват от 50, 70, 100 или еди колко си процента. Също така бих искала да апелирам за това, че са необходими наистина повече информационни кампании, защото това, което ние искаме да уж да предпазим хората от това да бъдат лъгани или пък така псевдо да им покажем колко сме почтени или честни, всъщност се прави с кампании за медийна грамотност. Медийната грамотност е кампания, която върви в рамките на Европа от много години, но при нас някакси никой не обръща внимание именно на това. Не обръщаме внимание и на това, че информационните кампании, които са свързани с това как не се гласува и какво трябва да се прави по време на гласуване, всъщност са обезпечени с смешни пари. В кампанията за референдума някъде около 100-150 хиляди лева, в кампанията за изборите около 200 хиляди лева. Кампания срещу купуване на гласове държавата не финансира. За сметка на това обаче държавата финансира една тотално безсмислена кампания 17 милиона и половина лева за цифровизацията. И със съобщенията, които излизат от последните дни, че цифровизацията може да бъде отложена, се очаква да се дофинансира тази безсмислена кампания. Очакваме госпожа Тасева от семейство Боневи да продължава да ни говори от екрана, а всъщност си помислете, че част от парите, с които ние бихме искали да развиваме медиите, могат да минават през такъв тип обществени информационни кампании от страна на държавата. И ако държавата инвестира пари в против купуването на гласове, кой ще бъде този, който ще може да излезе, коя политическа партия ще може да излезе срещу подобна сума? Ако държавата беше инвестирала 17 милиона и половина лева в това как се гласува, какво се случва, когато гласуваш? И защо не трябва да продаваш гласа си? Защо срещу 20 лева ти продаваш 4 години от живота си? Ако това се беше случило, аз ви уверявам, че резултатите от изборите нямаше да бъдат такива. И това го казвам като човек, който през цялото време в предизборната кампания обикаляше в най-малките възможни населени места в избирателния район, от който се кандидатира. Така че действително в момента говоря от няколко гледни точки. И последното, което бих искала да обърна внимание, е, че изборите не могат да бъдат бизнес за медиите, но същевременно и почтеността не може да бъде въпрос на регулация. Така че, ако искаме да имаме повече почтеност, би трябвало наистина да залагаме повече на саморегулацията, но и на това къде е корена на злото. И в случая се подкрепям изказването на господин Михайлов за субсидията, защото се получава така, че с държавни пари ние продължаваме да лъжем сами себе си. Ако за тази кампания, която е отчетена, виждате, че са отчетени по-малко пари, отколкото субсидиите на някои партии. Цялата кампания е отчетена, всъщност може би представлява по-малко от субсидиите, които в момента стоят по банкови сметки. Това е абсолютно непочтено и наистина е безсмислено да говорим за детайлите, ако корена на злото ще продължава да бъде невредим. Благодаря ви. Благодаря много на Деница Сачева. Приближаваме финала на днешната кръгла маса. Минчо Христов чака за изказване, след което ако няма някакви реплики или последни въпроси, госпожа Антоанета Цонева за заключителни думи. Благодаря. Аз искрено се радвам, че темата за субсидията става все по-актуална. Тук е госпожа Майя Манолова, тя ми свидетел, че като през 2006 година, когато предложих да бъде премахната напълно тази субсидия със закон, аргументите бяха, че или държавата ще субсидира партиите, или бизнеса или мафията ще ги субсидира. Аз тогава казах на госпожа Майя Манолова включително, че се получава така и държавата субсидира партиите, и мафията субсидира партиите, и мисля, че тя, макар че не го казва в прав текст, подкрепи тази позиция. Сега искам да ви кажа няколко факти, които е хубаво
обществото да ги знае. По времето на тройната коалиция, между 2005 и 2009, субсидията на политическите партии беше увеличена с 500%. Аз си направих труда миналата седмица, в петък, да отида в парламента и лично попитах премиера Пламен Орешарски, доколкото в неговата програма е залегнало намаляване на тази субсидия, с колко и кога ще намали. Отговорът беше, че е въпрос на разчети, също както госпожа Майя Манолова в момента, също се бягаше от конкретен отговор. Ще ви кажа и друго. На мен ми направи много лошо впечатление. Трима депутати от управляващото мнозинство дадоха пресконференция в четвъртък, където заявиха едва ли не, че субсидията ще... Те са решили намаляването на субсидията. Всъщност това беше една голяма лъжа. Парламентът в четвъртък реши субсидията да остане същата. И евентуално в септември и октомври с гледането на бюджета ще ли да решат. Това ми напомня много тая приказка, ще ти купа колело на друг път. Сега, има още няколко факти и с това ще гледам да завърша. Субсидията в България е 12 лева на година. В Германия е 75 евроцента на година и 1,50 лева. България е най-бедната държава в Европейския съюз, но същевременно с най-висока субсидия в света. Госпожо Майя Манолова, на вас ви го казвам да го знаете, когато се дебатира този въпрос. Най-високата субсидия в света. Аз на времето си бях направил труда и проучих включително и африкански държави, там където има тази субсидия. Това е положението. И искам да ви кажа и още нещо във връзка с субсидията. За мен решението е пълно, незабавно премахване на тази субсидия. Става дума, значи миналия парламент излапаха около 200 милиона. Този се готви да излапа около 150 поради подадените гласове. Мисля, че е крайно време просто този въпрос да се реши като парите. Аз ще ви дам и друга цифра, която е хубаво да знаете. На времето, когато предлагах премахване на субсидията, имах въпрос към тогавашния министър на здравеопазването. Той ми каза, и то официално от трибуната на парламента, че за реформиране на спешната медицинска помощ са необходими 60 милиона. В същото време партиите бяха излапали три пъти повече. Ето това са фактите и аз съвсем добронамерено се обръщам към госпожа Манолова. Ако те не го направят, имайте предвид, че това ще предизвика много сериозен обществен отпор и мисля, казвам го така най-меко, ще предизвика неблагоприятни последици за всички тези четири партии, които са в сегашния парламент. Между другото, позицията на всички тези четири партии, забележете, абсолютно единна по отношение на субсидията. Тук няма политически разминавания. Благодаря. Те субсидии получават извън парламентарни. Благодаря ви. Аз наистина това изречението на предишния. Аз по-скоро имам въпрос. По-скоро имам въпрос. Включете микрофона обаче. Ще говоря високо, защото не мога да го включа. Вземете на Минчо телефон. Да, ето сега вече добре чувате. Зорница Илиева, съм по-скоро имам въпрос. Говорим за медии, независимо, че темата е изборите, изборното законодателство, но нито един журналист не взе отношение по този въпрос. Забележете, изказват се политици, представители на неправителствени организации, брой и така нататък. А знаете ли как журналистите в целия този процес, говоря дори в лично качество, могат да бъдат с мнение и да са извън тези процеси? Най-много в някой блог да изразят становище, т.е. да не съответства на това, което пишат в дали печатни медии или са водещи в някои от другите. Предложението ми е такова. Да се съберат само журналисти да коментират тази тема, защото тя е пряко свързана с тяхната дейност.
А иначе ние знаем партиите, следиме какво е, следиме как се правят промените в изборния кодекс, знаем становището на АБРО и наистина прозвуча цинично това, което казаха за популизъм и така нататък. Все пак в целият този процес участието е не само на гражданското общество, а на такива професии като журналистите. Виждате каква е на ролята. Това е. Благодаря много за предложението. Само кратък коментар. Според мен това не е тесен въпрос гилдия на журналистите. Да говорим за обществен интерес, т.е. за много по-широк кръг хора. И това, което стана ясно тук последните два часа е, че ще бъде много трудно да намерим баланс между обществения интерес и легитимният търговски интерес на медиите, който беше представен от позицията на господин Меликов. Няколко пъти се връщахме към медиите и изборите и винаги стигахме до 12 лева. И така, последни думи на Антоанета Цонева. Аз нямам някакво заключение, което да ми се оформя в главата. По-скоро това, което ние не сме направили, но явно, че трябва да се случи, е да проследим как нарастването на субсидията предполага нарастването и на купуването на медийна политическа реклама, защото очевидно, че има много пряка релация. Германия е пример за това. Една субсидия за партиите, която е прилична, в същото време медийно отразяване забрана за политическа реклама, за купуване на такава и свободен достъп до обществените медии, включително и при реимбурсиране на разходите до частните медии. Очевидно има релация между тези неща. Това, което бих искала да кажа е, че може би трябва да сме по-честни, мисля, че този разговор беше такъв. Нали, никой не си представя, че когато Guardian или Daily Telegraph или Sun говорят на своите читатели и изразяват своите пристрастия, те са подписали PR договор с някоя централа, където пиар съдържанието няма да бъде обявено, някакъв кандидат ще меси баница и това ще бъде в рубриката Гнездо и така нататък. Такива, нали, извращения ние постоянно имаме в нашата медийна среда и не само по време на избори. Разговорът трябва наистина да бъде сложен на абсолютно нова основа. Очевидно, медийната, обществената, политическата среда е тотално фалирала, заради това, че ние много отдавна не говорим истината. Много наивно може би звучи това мое финално послание, но колкото по-честно решим да подходим към търсене на изход, включително и през правенето на правилата за изборите, може би толкова повече се увеличава шанса ни като общество да постигнем съгласие за това на къде вървим. Това са ми финалните думи. Те може би са много емоционални и не толкова свързани с конкретната тема, но поне ние като организация се опитваме да бутаме дебата в това. Да се говори с данни, да се говори с факти, да се свързват реалностите, да се търсят взаимовръзките в поведение на политици, институции, граждани. И смятам, че средата, в която и контекста, в който се провежда този разговор, още повече задължава той наистина да се води честно. Когато 40 дни на улиците има хора, когато парламентът е с заграждения, когато диалога се е скъсал, нищо друго не може да го върне, освен ако имаме сили да говорим истината за това, което се случва. Правенето на изборните правила не е панацея. То няма да излекува обществото ни от това, че се е разболяло от мафия, от това, че партиите, самите те признават, че се явяват на избори с допинг, с друг ресурс, отвъд 12 лева. Но в крайна сметка трябва да се върви, да се търсят някакви регламенти, през които ние да започнем да оздравяваме.
И апелът ми към хората, които и партиите, които са ангажирали с правенето на правилата. Дошъл е момент, в който, колкото и да е трудно, трябва да се опитаме да чуем какво говорят хората. Вярно е, че аз съм от организация, която е застанала в момента на позиция на дистанция от самият процес, но ние не сме престанали да се интересуваме от него. Самия факт, че сме поканили тук политици, че търсим разговора, е доказателство за това. Може в момента да сме разделени от преграждения, но аз съм убедена, че всъщност рано или късно разговора трябва да бъде завършен и да намерим някакъв изход. Благодаря много на всички, че бяхте днес тук. Благодаря ви за откровените позиции. Аз сега трябва да проверя кой точно е кандидат за паниците и дали това ме помогна в по-скоро. Приятен ден!